съм Evil Gamer. Днес ще покажа как да сложите козуни, като сте го изтегли, защото някои не знаят. Знаят как се тегли, но не знаят как да го сложите. Тук ще си изтеглили козуни, отваряте го или първо влизате процентата. Аз първо влизам процент. Майнкрафт. Лежа се. Към съм изчекал телефон. Само след това отваряте това и го поддържате ето тук. Козуното и дойде козуното тук. И вече си имате козуни. Полагам. Влезете в Майнкрафта. Женете нещо бърка. И ето козуни. И да му се помогна. Чакайте да идете и да ме срещате.